Здравейте хора, аз съм Наката и днес играем лига с един мой приятел. Леон 2000 се казва. Той играе с мастери, аз игра с Ясо. Ще игра срещу Лукса. Тяхният отбор са Илой, Джунгъл, Сона, Мис Форчън, Лукс и Шивана. Имам и Тимо на топа. Тези ако ми хелпат, ще е по-хубаво, ама. Трябва да ти помогнат. Това Лукса нещо не идва. Че да намаля това, че. Дано да я бия. Виж колкото е баси. Какъв жесток клак само да дигна левел. Ще... По-добре ще бъде. Малко ме фокуса дропва, ама се оправям. Само на мен жестоко. Не знам, нещо има пак на контра. Също малко ще убия така, като гледам, тя нито са бака, нито нищо. Мисля. Убия, бе. Няма. Да излее малко от терата, тя само там стои, макар че само да... Лагва ми, МС-то ми е много... О мага! Той Тимо тако направи. Такива тъпи хора. Какво не е добре, бе? Аре бе, та няма да излезе от този терет малко, бе. Че не мога да отцела, бе. Охо. Като дигне 6 лева, Сега ще убива. умираш. Неее, какво Поне направих, бе? Нищо пак. Поне фанах. Поне на First Blood. Нищо, Лукса, нищо не може да направи. Сега ако мога да убивам тоя, Илой, ако е тука. Има е афка. Както гледам. Има ли буба? Направим бубафа. Аз имам блубов сега в момента. Нищо направим. Чай да направим моя Red Buff, след това неговия блубов ще го направя. То, Тимото, Шиваната би трябва да няма шанс срещу Тимо. Мога ганкнеш на ботко. Чакай да дигна там 5 лева, 6 лева. Иначе малко е гадно. Без 6 лева. Залей афка е според мен. Мисля така. Не, ето го. Там е. Ето къде. Чупи ми и това варда. Чай да му съвразвам от тази. То сега ще му остане на малко хел. Бе, тая как му остана, бе? Той да също много. Аре, оцелия много. Взех му Red Bull, Не, на колко кръв стана. Олеле, нака. Направих много голяма грешка, брат. Виж го. Виж така. Виж ги. Гледай то отрепа, сега ще карам миньоните. Давай. Давай. Нака. Ай, дай батерата. Екзекютът. Нака, не. Шит. Ако можеш да избягаш.
Освен ако... Ма не, тя ще ми хвърля кил, ще ме уби. Може и не. Не, по-хубаво да се махна. Стой. Кач там. Дай по-назад, бе. Няма, там няма какво ми направи. Ако дигнеш 6 левел, Няма. си им влизаме по-перед. Сега си взема полшанки, викам аз. Аз сега ще я убивам. Тая. Долу на бот. Добре се правят. Чакай. Ти мото. Не се. Да, ти убия лова, нали да. Айде, ще се влезе. Да, нака. О, мъга. Добре, това ще не е обикна. Аз си използвах кюто и пак съм стана. Да, защото тя стана даже преди кюто. Да, знам. Опа, Ивале. Не, яла да вземем Red Buff на това. Вземи го ти. Вземи го, на мен не ми трябва. Или ти имаш. Не, нямам. Вземи го, какво толкова? Няма той Red Buff. Тимото го уби. Браво на Тимо. Сега ще направи дабл, ще видиш. Ако може да е. Там ми да няма. Само да убивам това. Давай Тимо. Аха, тази дойде. Сега ще идваме, бягайте малко. Това Варус може да гътне след малко. И аз. Стакваш ли вече? Не, още не. Част да гледа малко на бота. И аз отивам. Не, Вард имат, видяха му. Охо. Вие там ще се справят. Чай, че правим Red Buff. Да го взема Red Buff. Не можахме да го вземем. О, Ивала е тука, нака. Яла тука. Даваш него. Кил, имаш ли? Те от Red Buff ще умре. Лукс отива надолу. Чакай. Двамата ли на фана? Лагна ми изведнъж. И на мен ми лава. Менето ми много сел. Трябва да се вливам. След това ще къртим. Не знам, ама нещо... жестоко ми лагва. Правят акти малко са закъснени. Айде рече, седни. Сега, кое да си взема след това, бе? Това с аквето ли да го взема? Не знам, или си вземи това. Гони са нещо си. Не, сега си вземи или да бракли, какво беше? Blade of Burning King или Shiv. Там зависи, който си харесва. Уби го. Браво, GG. Ти има то добре. Може да играя. Трябва някак си да се фина. Сега ще отивам в бота да се фина малко. Там поне славички. Айде Лукс. Пак ли ма хвана, бе? Бягай по-добре. Тя няма убия. Чай, и аз идвам. Стой. Мога да отна. Ивалей не става за джингъл, бе. Навсякъде го виждат. Да, ще го пресрещна. Само тръгне отдолу, направо ще ми тръгне. На майка му. И не на махона. Не.
Да, е трипъл. Добре. Добре, че имам асисти поне. Чакай да взема блуфа на това. Ти да се фиднеш и аз да се фидна и изкерни. Аре бе, де, това ми тъпо мене. Сега, ако мога да стаквам до край. Да, направим дракона. Чакай. Виж лукса, че идва. А, не. Няма да, тя е слаба. Слаба на бота. Чакай аз да идвам. Ако можеш да го оставиш на мен. Как ми лагва, мамка му стара. На мен повече ме лагва. Нака. Мамка ти. Виж как? Ще се съди. Не те не се. Ще се съди. Браво, Тимо. Това ти му ти. Нака идвам. Ако можеш да ми го оставиш. Виж какво ми пише та. О, Бас. не го да хвана. Браво на Тимо. Нака яла. Къде? Двам. Какъв късмет. Беше го убийте до 100 дойде. Да, ма, много ми лагва, човек. Вземи си го това. Вземи си го това за стакове, 2 стака дава. Виж го, взей го, бе! Какво да се направи? Сори ти пише, ама... Това е малко. Тава ми махна шилда да ева. Мале! Та колко изфалям? Колко ми би имната? 250. О, дабъл хуй. Не. Такъв лак имам, че... Тя му еба... Сега да казвам. Някой да ги дигне. Аре. Оля! Добре, що не бях някъде тука, бе? Enemy double kill. Нищо поне взех сега 2 айтема. Всяко ще направя лукса. Enemy double kill ще стане. Виж къде са, горе. Върни се. Да, видях. Сега тази ще вземе. Не ми бях пускал те. Газ. Бягай. Айде, рип. По-търът влезнах, кой искаш? Един път му убиха само. 2 пъти. Един път умрях от търета. Той лак, защо има Плачем се, бе. Паси тъпото... На мен много ми цепи, човек. Не, ти, ама ти снимаш, бе, човек, аз не снимам. Не знам, днеска... На мен не е от това, на мен самата игра ме дава със закъснение. Нето ми е супер бавен. Всяко има ръбъвчи на И на мен ми е така, нето, ама... Това е лак. Днеска нещо... И лойска някъде. Не знам, на мен не лагва. Не, че лагна, просто си смених графиките.
Съм да видя. Къде са, бе? Ами нещо трябва да имаме, човек, за да надмие лазва. Гладко, мисля, това е. А в къли съм в момента? Не, бе. Аре бе! Бах ти почина. Ядко, я. Я не да гледам. Процесора ми е... Па, винаги. Оле, много си, не. Оле... О, пане. Дръж го. Глача пента, ая. Пента! Къде е? Ейс? Кудой соната? Няма да можеш. И на мен се случва все така. Ако дой соната. Ако видя и направя пенткил, се радвам. Хайде бе, Сона, къде си, бе? Вярвам, че дойде. О, ето я. Не, той мина вече, мина. Няма значение. Той и аз правя така, Нака. Колко път съм направил така? Но петка, но... Къде ме е пентата, бе? И аз правя така, ама... Не се бъде. Капа колко не. Нака, с 4 FPS съм. Ако умирам... Оле, Диско ще прави. Малко дискотека отново. Оле, ще убил там. Аха. С 7 FPS, 9, 10, дига са. Не ще умре от тази, ако влезна. Не, спуснах пак. Оле, не, но. No, please, no. Ако ми идват са, двамата, ще ги къртя. Come on! Давай, хвана ма. Направо до бест. Аре бе, бой. А това е бой, чакай. Оле, с 3 FPS. Чакай, не виждам нищо. Какво става? Умрях ли? Не, бягаш нагоре, спокойно. Тя дойде за да е без сигнал. Айде, време за килове. Come on! Come on! Ще ти избяга. Да, разбрах. Easy win. Изи вин, ама с този лак втора игра. Аз та финах. Да, ти точно така. Не, аз ти помогнах да се финиш. Да, в началото фанах ми там. Чекай, умре по... Поне не му го късна. За какво да ти по-късна? Ти като направиш дабл, за какво да ти е късна трипл? Няма смисъл. Аз само ще върня, иначе този лак няма да спре. Така не спира. О, какво стана? Пак квадра. Пентата имаш. Чакай, имаш, да се регенна малко. Да, Нака, ще мине. 10 секунди. Как 10? Не, ще пана, камон. Айде бе, дайте ми тъпата пента. Не, няма да ти дават, да знаеш. Не, мина. Не, средната. Мина бе, Нака. Не. Нали ти казах, мина? И това беше от клипа, хора. Това бе харесало, като ни направих 2 пенти. Какво се прави? Какъв е живота? Да. И чао. Довиждане.